Ей, как хубаво се тества стрелките, мърда вулана, телевизора се отваря и сме в кораба. Тино-нино. Сходни са нещата с RS-а, защото V8 битурбо. Само че днешният епизод ще бъде за масовката. Днешният епизод ще бъде за A6, четвърта генерация, C7, G4. А6-цата, четвърта генерация C7 е на една платформа с A7. Прави се от 2011 до 2018 година, като излиза две версии. Имаме комби и седан. Обаче имаме дълга версия за китайците. Тия китайци явно са по 2,50, защото винаги от А6-ците имат дълга версия. 76 мм е по-дълго междуосието от предшественика и 69 мм по-широка. Това вече си еволюция. По-комфортна, по-стабилна, още по-бърза, яката работа. Обикновено собствениците на Audi имат високо самочувствие и казват: аре, немска, аз от Германия ще си я докарам. Това е добре, че си я докараш от Германия. Хубаво е, че може и от Америка да си я докараш и от Канада, там ще бъде оригинална немска. Щото я да видиш да ти се падне индонезийска А6-ца или, пример да кажем, китайска. Защото в Русия добре, там братушките те москвич Audi, москвич А6-ца, москвич А6-ца. Като минаме от нормална, минаваме през S-Line, минаваме през S6 и стигаме, разбира се, до RS6 и отиваме къде? До Allroad. Това са различни модификации според оборудването. 2015 година излиза фейслифта, имат разлика вече в чубки, в фарове, в решетки, предница, задница. Фаровете са няколко варианта, както знаем много добре. Аудито беше известно с това, че не светеше, е вече свети. Това не са халогени, това са дистрониците, които се крадат доста често. Затова задължително купите ли така кола с дистроник, първото нещо, което трябва да мислите, че трябва да ги осигурите. Има варианти, които се осигуряват вътре, за да не могат да се крадат и не могат да се свалят. Парктроници, камери, 360, супер високо оборудване и може да се каже, че силно оборудвана А6-ца отговаря почти на А8. Даже да не кажа, че не отговаря, ами има абсолютно същите екстри. За разлика от А8-цата, А6-цата не пува. Седи доста твърдо и доста стегнато. От 17 до 20 сола, даже някои ентусиасти могат да забият и 20 единици. Е6-цата винаги ще познавате по огромните апарати, огромните спирачки. Три вида окачване има абсолютно нормално. Имаме въздушно, имаме и магнитно. Според версията и според това как сте я поръчали. Интересното е, че за Америка някои видове окачване при някои оборудвания на двигателя липсват. По-скоро няма въздушно, защото е необикновено нормално. Като поръчате от Америка или Канада, не се очудите като дойде. И не е никак скъпо. Ще направим една сверка. Аутогаража ще влеземе да видим, само че ми е интересно как върват цените. Дискове на тройка дизел между 100 и 300 лева. Разбира се, хубаво да сложите най-хубави възможните. Накладки между 70 и 200 лева, което е окей. Тук при еската обаче са доста по-скъпи дискове и накладки. Особено ако си ги купите от представителство, там ще бъдат доста скъпи. Затова в аутогараж имате да спестиме някой лев. Предно разположен двигател, предно задвижване и, разбира се, Quattro система. Повечето хора в България предпочитаме Quattro. На преден мост поредичко. Въпреки че никак не е лошо. Quattro системата на Audi е супер модерна, разбира се. Имаме централен диференциал, саморегулиращ се електронен. Какво означава? Означава, че много добре знаем, обвиняваме Audi-тата винаги, че бутат предницата. Тук може да префърля доста към задния мост, така че да тръгва задницата, да не бута предницата. Въпреки че, честно да ви кажа, пак малко го има и може би не толкова малко, никога няма да стане BMW или Mercedes, но в крайна сметка това е Audi. Оттам идва обаче доброто управление и комфорта. При по-силните версии и задния диференциал също е активен.
Тук е интересното обаче Allroad-а. Allroad-а е една много интересна кола. Имаме активно въздушно окачване, което позволява до 208 мм повишаване в просвета на автомобила. Но това окачване е толкова добро, че позволява автомобила и да се кара като спортен. Раздувки, предни и задни кори и разбира се го слагат на по-високи гуми, за да може наистина да бъде Allroad. Всъщност се оказва, че Allroad-а е един адски добър автомобил. Първо ще говорим и за цените, там е още по-интересно за Allroad-а и за обикновените Audi-та. Кеф и меш си призная, но най-вероятно трябва да направим отделен епизод за тази кола за Allroad-а. И ще го направим, защото ще го забием някъде по поляните със сигурност. Виж как топиш кото. Паржолки, може си наредиш кебабченца, кюстета, е така малко да сгрееш кунките. Започваме, четеме. Те са известни, разбира се, че притежават много двигатели. Първо всичките са с директно впръскване, тегало е с гъста. Почваме с бензиновите. 2000 TFSI, 4 цилиндра, 180 и 211 конски сили. След това имаме 2008 FSI, това е атмосферна V6-ица, има и 2.5 версия, тя пак по Индонезия там. 204 коня, 2.5 е 190. Между другото, 2008-ицата така, пътувал съм с нея дълго, искам да ви кажа, че изключително мазна и приятна кола за управление само напредно. Кара се много приятно. И отиваме тройка TFSI, 300 и 310 коня. И разбира се, ето, 4 литра V8 битурбо, 420 конски сили, 550 Нм. И само ще споменеме така, че има опция RS6, ама 560 коня, там гледайте видеото с мачока. Обръщаме се от другата страна и отиваме при дизелчета. Два варианта. Двойка TDI, 177 коня и тройка TDI, 204 коня, 245 коня, 500 Ньютона, защо го казвам заради бензиновата. И имаме тройка дизел, две турбини, 313 коня, битурбо, 690 Ньютон метра. А сега ти да го видиш, защото аз съм го виждал. Будиарчето тук съм го подпрял малко, знаете, обслужвате. Абсолютно за вага, никакъв компромис. Когато поръчате Goodyear от Autogarage, задължително им кажете какъв е автомобила, тъй като си има изискване за самото масло, за самите двигатели, какво трябва да бъде. Не може да сложи каквото искаш. Сега, само да направим една сферка пак с Autogarage, да видим какви цени. Защо? Задължително вериги и на бензиновите, и на дизела. На дизела на 250 000 задължително ангренаж трябва да се смени. Между 800 и 1200 лева е на дизела. 120 лева е веригата на тройката чарджера, но без обтегачите, разбира се, адски ефтинка, но самата веришка само. Слабо място имат с водните помпи, трошат се, хубаво е да сменя редовно антифриз и да се провери това нещо. Между 120 и 160 лева е. Не е болка за умиране. Искам обаче директно пръскване все пак да го чуя. Ай, дай да ти чуеме гласчето! Газира се, бе, напрега се. А сега! Много е важно е тези маншони да се проверяват, защото спукат ли се, скъсат ли се от вибрациите, после ще взима въздух, ще светат лампи. Страшно. Чувствителна работа. Едно време BMW-та ги заняхме, че са много чувствителни, но се окаже, че и Audi-то е така работа. Тихо, тихо, тихо. Айде, стига, стига. Стига, стига. Айде. Не търсиме тук бутона. Ето, от скоростния лос, от подлакътника. И всичко почва да се движи. Отварят се стъклени тавани, излизат дисплеи. Воланите мърдат. Кефи ме. Централно дисплейче, което обаче до 2018 все още не е тъчскрин. Не мога да пипаш тука, въртиме от джойстик. Който е свикнал на Audi, може да си го управлява. От тук, разбира се, управляваме абсолютно целият автомобил. Навигация, телефони, радио, мултимедия, сама паркира,
Имаме старт-стоп система, парктроник, плюс 360 градусови камери. Гледаме абсолютно навсякъде, дясно, ляво, пред, зад, само дет не гледаме отдолу. Оборудването, като започваме от платнени обикновени седалки, минеме през S-лайнови, отидеме до S6 и разбира се RS. Истината е, че обаче на S6-цата седалките ги обожавам. Тази конфигурация на този цвят наистина изглежда уютно, скъпо, луксозно. Кефи ме. Тук на ромбчета, алкантара с бордовете и кожа остри. Ще кажа, че може би един от най-яките седалки, като вид, като изглед. Електрическа ръчна спирачка, която понякога създава проблеми заради самата електроника. Не иска да отключи колата да тръгне, затова GI AutoFrame, проверяйте там нещата за апаратите. Стават като чисто нови. Cup holder-а двоен, интересно е, че един е малко по-широк от другия. Единия бричка парфюм, вижте как хлопа всъщност. А тия дето искат, мога е така да си пръсна да им мирише на хубаво, знаете откъде. Яко. Тина, тина. Босело звучаване, не на пищенето, плюс Benkian 8, скъпата версия. 4.15 говорителя. От всякъде ти говоря, ти не си качи от тъщата. Защото качваш тъщата и тя почва ти говори, говори, ти говори, ти говори, обаче ти вика, чакай, имам Benkian 8, усилваш. И тя спираш да я чуваш. И си даваш газ, си караш и тук е то, като си ти пее и си ти е добре. Иначе тя не е ни чистоти. Отваряме вратичката и сме доста изненаданички обаче. Хопа, шестичката, знаеме с кво, че отзад е много голяма. Тук обаче нещо куца работата. Тупаме крачетата, че собственика много си я лъска, да не изсапаме. И се изненадваме, че чувствам се в А4. Изключително мъничко отзад, удобни седалки, големи, но е тоя наклон, е тая чупка. Тия крачета не. Искам да се сетите в Суперба и в А6-цата, старата, първата А6-цата, втората, колко место имаше. Климатроник отзад, подгрев на седалките, 12 волта и запалка. Пепелниците се намират в дръжката на вратата. Искам си представите, кой тук ще си запали цигара, да опуши алкантарката, да му гризна пръстчето. Пердетата са супер! Тук закачалчица за якенце, подлакътник, аптечка, къп холдърче, пазиш да не щупиш маникюра. Ето. Две бричко места има и от тук имаме багажник за ски. Назад. А шестичката отзад така елегантна си е и колкото повървиме нагоре към S6 и към RS, става по-агресивна в долната част. Истински ауспуси, когато са двойни, е S6-ца. Когато не са, там вече не се знае какво става. Фейса е с ледови стопчета, както са в момента. Задна чистачка, камери, електрическо отваряне на багажника и много ми харесва, защото се движи и кората електрически, не трябва да я къртиш, да правиш абсолютно нищо. Релса за регулиране на багажника на бокуците, мазенце опция 1, мазенце опция 2 надолу, какво става да видиме. Тук субвуфер и раути, ако няма, може да има и резервна гума или гелче. Едно от важните неща е зимата, дори и лятото, силиконово спрече на хадо, абсолютно всичките оплътнения да ги пръснеш, за да не задържат вода и не замръзват. Малко с една кърпичка ще размажеш. Сега 530 литра при седана, 990 литра при комбито, като паднат седалките, над 1680 литра багажник. Ето. Багажник има! Задните деца ще се возят, да ме прощават. Затваряне. Кефи ме как върви штората надолу. Сега гледай. Тук че има ластик, има, ама гледай сега. Оп, и това тръгва. Да. Само ако обичаш така да те чуя един път как звучиш.
Зависи дали е на динамик или дали е на комфорт. Така, виж как повръща тук. Капе, капе. Айде да те кара. Автоматиче и тръгваме. Имаме няколко скоростни кутии, имаме 6 степена механична, при нея трябва да проверяваме добре съединителя, като се качиме да няма вибрации, като загасиме дали демпфера ще продължи да вибрира, ако продължи да вибрира секунда-две след като сме загасили, не е готино. Пробайте на педала, като сте на празен ход и го пипнете с крак дали има вибрация, значи пак не е добре. Тя механичната се слага на малките бензинови или дизелови мотори. Така, оттам имаме два вида автомати. Имаме 7 степен S-Tronix 2 съединителя и 8 степен ZF. И трета опция, мултитроник. Мултитроника е само за тези, които са на предно CVT кутия, без превключване обикновено. Двете кутии, 7 степената с двата съединителя S-Tronix и мултитроника не са толкова сполучливи. 7 степената адски приятна за каране, много послушна, както сме в момента с нея, но задължително на 60 000 км смяна масло. Мултитроника даже и на 50 е хубаво да се сменя. Най-хубавата кутия е 8 степен ZF, за съжаление не я има на всички модели и я има на определени модели за Америка и Канада. Като не има като опция, т.е. да си доплатиш да имаш 8 степен ZF. Като бързина и каране и двете кутии са много добри, говориме за 8 ZF-а, само че истината е, че 8 ZF-а е много здрав. Американците са казали, пичове, ако искате ви продаваме аудитата, 8 ZF, за да си нямаме проблеми. Сега ще си говорим за цените, тук е много интересно, защото като отвориме MobileBG, нашия регулатор, е много важно да знаем къде да гледаме и какво да гледаме, защото имаш няколко различни опции. Тоест, ако си търсиш тази шестица, един път търсиш на A6, един път търсиш на Allroad, ако ще търсиш Allroad, и един път търсиш на A6 Allroad, и един път търсиш на S6. Зависи каква кола. Като е хубаво да така да задавате характеристиките, че да може да гледате, защото може да се окаже, че примерно при A6 Allroad може да я има, а примерно и само при Allroad може да има A6-тицата. Или примерно при обикновените A6-тици да има и Allroad-и. Така че да не се чудите как някоя обява някъде съществува, пък вие не сте я видяли. Просто мобилето е дало голям избор. Общо има сигурно над 500 аудита, което е интересно за българския пазар. Като започнем с обикновената шестица и минем през S6-ците, значи от 20 до 80 000 лева са само обикновените A6-тици, защото те все още има и, разбира се, и гаранционни. Оттам насетне при S6-тиците мога да отидеш и над 90-100 000 лева. При фейсовите, което пък е интересно, че Allroad тук е малко по-евтин, 60 000 лева му е тавана. Няма, но 20 на бройки са. Аз лично, честно да ви кажа, бих го предпочел. Защото имаш всичко в едно. Можеш да караш по тревата, може да караш по черно, може да караш по магистрала. Конфигурацията кутия и двигател е абсолютно същата. В същото време пък корички да не се драскат, малко по-височки гуми, живееме в България по дубките. Може да я втвърдиме, да я направим като тая спортна, може обаче да я лифтнеме и да стане полуджипка. Ето това вече ме кефи. Интересното обаче е, че без проблеми тук Most Auto ще ви свършат работа, защото тук вече си заслужава. За такива суми между 30 и 80 100 000 лева определено едни 10-15-20% икономия и отделно за американския пазар, който и каквото да ми говори, въпреки че се правят в Германия, за натам стараят се. Защото там американец ще каже, опа, абе тук моя адвокат да разговаряте с него, че нещо имам проблеми за пети път с Аудито. И тогава вече интересното е, че в Америка от всички немски коли Аудито е най-ефтино и са най-натупани като екстри. Е, това им е бонус. Проблемите, които трябва да погледнете при А6-тицата, е задължително. Имаме проблеми с сервото и с електрическата задна спирачка, понякога не освобождава. Сервото не отказват спирачките напълно, но педала става по-тегъв.
тегава ли ви е спирачката, така да натискаш и да не работи леко, означава, че е дефектирало сервото. Това е много важно да го погледнете, защото в крайна сметка отговаря за сигурността. Дизела, DPF и задължително като купувате, отидете сервиз, който наистина разбира от ВАК. Ама не просто Чичо Гошо, който разбира, а човек, който наистина разбира от ВАК и има опит с тези автомобили. Защото трябва да се гледат живи данни, трябва да се гледат, всеки един модел има определени проблемчета, които майсторите ги знаят, няма сега да ги изреждаме, затова влезте във всичкибрички.com и отдолу, който има опит с такава, да напише какво е дефектирало, как се е ремонтирало, как е направено, за да може да си помагаме. О, да! Смивката отива е тук веднага. Никога тройка чарджера няма да стане като S6-цата, никога S6-цата няма да стане R6-цата, нали това да не го забравяме, но колата е бърза, елегантна, приятна за пътуване и сме на 20 цола в момента с е толкова високи гуми и колата вози добре. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, бричка.com, Facebook, Instagram, но всъщност най-важно е да цъкате камбанката, за да ви известява YouTube кога има ново видео, да не ме питате кога ще излезе. Вторник и събота, понякога и през седмицата. Какъв е извода за белия лебед, за бялата мечка? Извода е, че А6-ца има за всеки, особено в България, ние харесваме А6-ците и ги предпочитаме и ги обожаваме. Но не забравяйте, че това е висок клас автомобил и трябва да може да си го позволите финансово, а да не ви тежат някакви ремонти и така нататък. Има А6-ца за всеки. Имаме Allroad, имаме S6, имаме обикновена, имаме дизела, имаме механична кутия, имаме автомат, имаме 4x4, имаме предно, имаме комби, имаме седан. Аре, чао, до нови срещи, отивам да се воза, защото на Снежеца си е год. И наистина по-яко е от предишните. По-яко се кара. Бомбон! Е, получай, това те погава, бе.